проектът се казва Another Way. Той е финансиран по програма Erasmus Plus на Европейския съюз, насочен към хора с зрителни увреждания. Като основната идея е да подобрим качеството на живот на тези хора, като им улесним достъпа до културното наследство. На практика как ще се случва? Имаме включени в проекта обучение на 40 младежи. Те ще преминат през специално дистанционно обучение и ще имат едно краткосрочно обучение в Италия за 4 дни. Там под ръководството на основния треньор, този, който е разработил метода, ще видят как работят нещата на практика. А в последствие, завръщайки се в България, ще бъдат организирани работилници и ще бъдат изработени 3 маршрута, които ще бъдат тествани. Общо за всички страни партньори по проекта, страните, държавите са 4, а партньорите са 5. А общо за страните ще бъдат изработени 12 маршрута. Накрая те ще бъдат събрани в специален наръчник, който ще бъде наличен и в аудиоформат. Каква е продължителността на проекта? Проектът е с продължителност 24 месеца от септември 2019 година до август 2021. А общата стойност на проекта е 149 000 евро.